Дете бе прибито от учителка в детска градина в Пловдив. Подробностите след малко. Здравейте с интернет емисията новини на Трафик ТВ. Община Пловдив обяви война на проститутките в града. 17 камери вече следят за нарушения на алеята на любовта до Централна гара в Пловдив. По този начин ще се реши проблема с момичетата за платената любов, които създават неприятности на живеещите в квартала. Камери ще следят за нарушители на закона и реда. Те ще служат за борба срещу платената любов, която е основен проблем в квартала. Периметъра на наблюдение е от спирката срещу Централна гара до стоматологичния факултет. Община Пловдив, Общински съвет Пловдив отпусна 15 000 лева за реализирането на този проект, с който се надяваме трайно да решим съществуващия последните 20-20 и няколко години проблем. Мониторинга по договор е с фирмата, която ги изгради, Трафик СОД, сигнално-охранителна техника, имат патрули, които да реагират при след като в центъра им за видеонаблюдение се установи някакъв проблем. Наблюдението ще се извършва 24 часа, като записите ще се съхраняват в видеооперативен център, а при установена нередност сигналите ще се подават към второ районно управление. Искам да ви кажа, че има персонално отделение служители, които 24 часа ще наблюдават с особена важност в този район. Разговаряли сме, имаме одобрението на областния директор на полицията, направили сме общи мероприятия, които ще бъдат извършвани и с началника на второ районно управление. Така че в тая посока са стиковани нещата и от понеделник, когато започне същинското активно наблюдение, ще има реакция, ще има присъствие профилактично тук на нашите патрули. Аз считам, че в рамките на някакъв разумен срок събирането на хора и извършването на такива неморални прояви, така да ги наречем, ще бъдат сведени до минимум. Камерите ще заработят още от понеделника. От Общинската администрация и охранителната фирма са категорични, че проститутките ще изчезнат до месец. Районната прокуратура образува досъдебно производство срещу Стоян Иванов, който преди седмица приби с метален прът малкото бигълче Алис. Наказанието, което законът предвижда за това престъпление, е лишаване от свобода до 3 години и глоба от 1000 до 5000 лева. В хода на разследването ще бъдат разпитани всички свидетели на инцидента и ще бъде назначена ветеринарна експертиза. След побоя Алис не можеше да вижда, имаше проблеми с равновесието. Според стопаните и през последните дни състоянието й се е подобрило. Утре в знак на протест срещу жестокото нападение, собственици на бигали в цялата страна организират протест в курортния град. Над 3000 души са се подписали в петицията в подкрепа на Алис. Пежо и Хюндай катастрофираха днес в Тракия. Инцидентът стана на кръговото преди Кауфланд в жилищният квартал. За щастие пострадали няма, но по двете коли има сериозни материални щети. По първоначална информация, червеното Пежо е отнело предимството на белия автомобил, след което е последвал сблъсък. Половината предница на френската кола е отнесена, а Хюндаят е ударен странично. И още една катастрофа. Проходът на републиката беше затворен за движение заради тежка верижна катастрофа. Происшествието настъпи около 14 часа в участъка между великотърновските села Въгливци и Ивонеща вода. По първоначална информация са се ударили два леки автомобила и микробус. Има трима пострадали. 4 часа по-късно движението беше възстановено. Още две происшествия с пострадали има на територията на областта. Между селата Страхилово и Павел са се блъснали две коли. По първоначална информация има трима пострадали. На пътя Велико Търново-Русе са се ударили лек и товарен автомобил. Леко пострадал е водачът на колата. От МВР апелират към всички водачи да бъдат внимателни, да се съобразяват с пътните и климатични условия и да преминават с повишено внимание в участъците с пътни инциденти. Около 5000 легла в клиниките се оказват излишни. Това означава, че до година 5 болници с размера на най-голямата лечебница у нас, Свети Георги, в Пловдив може да не получат договор за работа с здравната каса и да фалират. Здравната карта трябва да е готова до края на годината. На нейна база касата през 2016 година ще определя с колко болници да сключва договор. Там, където клиниките са повече, здравната каса ще избира с кои да работи.
Между 3500 и 5000 са излишните легла в болниците според изискванията, които за сега са спуснали здравните власти. 4 легла на 1000 души е нормата, според която се изчисляват потребностите от болничната помощ в страната. Това обясниха експерти. Дете бе драно и дърпано от учителка в детска градина в Пловдив. Случката се разиграва преди няколко месеца, когато малкият Кристиян отказал да се храни. Тогава родителите се обръщат към институциите, но единствената предприета мярка е забележка. Малкият Кристиян Атанасов е на 5 години от Пловдив. През месец юни детето отказва да се храни, тъй като в закуската има кашкавал, а малчугана не обича. Учителката Даниела Събева заставя Крис да яде, а той бяга в спалното помещение в знак на отказ. Възпитателката тръгва след него и започва да го дърпа, като оставя белези по ръцете на детето. Нараняванията са доста сериозни, надирания по ръцете от китката до предмишницата. За мен те са или от ногти, да речем, или от усукване на дреха около тялото. Беше изготвена комисия, която прегледа детето, издаде своето заключение. Казаха, че на лицето е причинено болка. Установени са кръвонасядания по ръцете, множество такива. Поред директорката на детска градина Слънце, госпожа Събева не е искала да нарани, а да предпази детето да не се удари в стъклената врата в спалнята. Наложеното наказание на учителката е забележка. Това да хваниш, да, не е прецизирано силата, с която го е хванала, или пък дължината на маникюра. Не мога да кажа точно откъде. Но това не е направено за мен в никакъв случай умишлено. Наказах госпожа Събева с забележка, с наказание, което е първото, аз обясних на родителите, първото нещо е забележка, след това идва предупреждение за уволнение и уволнение. Друго, което има пусната заповед, дължината на маникюра да е безопасен. Родителите на Кристиян са извадили медицинско веднага след инцидента. В него е упоменато, че на детето е причинено болка вследствие на дърпането и дрането. Те са категорични, че на учителката е трябвало да бъде наложена по-сериозна санкция. Моето мнение е, че в подобен случай минималното наказание трябва да бъде отстраняване от работа и забрана за практикуване на професията минимум. Това нещо може да се случи и при други деца. Може да доведе до по-сериозни последствия. Родителите на Крис са съзирали из регионалния инспекторат, но там са потвърдили наложеното наказание от директорката, а именно забележка. Бащата на малчугана няма да остави нещата така. Той е готов да се обърне към съда. Приключва реставрацията на стенописите и уникалните тавани на една от емблематичните къщи в старинен Пловдив – къща Клианти. Това стана ясно от днешното посещение на кандидата за втори кметски мандат на ГЕРБ Иван Тотев и реставратора Джовани Димитров. Как се запазват старините, вижте във видеото. Една от най-старите къщи в стария град в Пловдив бе занамерена до преди година. Сега тя е на път да върне пълния си блясък след реставрацията, която финансира община Пловдив. 800 000 туриста преминаха през старинен Пловдив, така че инвестициите, които общинската администрация прави и продължава да прави, те са така обосновани. По думите на реставратора на къщата Клианти, Джовани Димитров, към момента текат последните довършителни работи по реставрацията на паметника на културата. Но се надяваме в общи линии, да завършим реставраторските работи още тази година. В следващите 4 години община Пловдив ще инвестира в археологическото проучване на НБТП. Това е най-старото място, в което се е зародил живота в Пловдив. Датираните археологически разкопки там ни отвеждат в 5-6 хилядолетия преди новата ера. Така че НБТП е темата, която ще бъде фокуса пред общинското управление през следващите 4 години. Бичът на 21 век се оказа захарния диабет. У нас над половин милион души страдат от това заболяване. Цел превенция в навечерието на Световния ден за борба с диабета 14 ноември започва кампания за безплатни прегледи за захарен диабет в различни български градове. Кампанията започва от Пловдив. Причинността не е установена на това заболяване и тъй като всички живеем под стрес, не спазваме хранителни режими, обездвижили сме се, генетичното обременяване и наследственост и ред други фактори,
А пък, за голямо съжаление, във времето превенция някаква в тази посока не се прави в България. Почваме най-напред от децата. Децата до 18 години в момента в България са 2000. Доста хора имат повишена кръвна захар. Тази повишена кръвна захар съветваме да проконтролират вече лабораторно, според изискванията, и съответно да се консултират със специалисти. Задължително профилактичен, поне един път в годината, на всички пациенти, които са с роднини с диабет, които имат високо наднормено тегло, задължително трябва да се проверяват. Спортът е изключително важен за здравият растеж, развитието и възпитанието на децата, а той е изтикан от тяхното ежедневие, заяви кандидата за общински съветник от България без цензура Иван Запрянов в онлайн предаването «Местни избори 2015». Бившият ММА боец иска да се въведе безплатен спорт в детските градини, а в училищата на него да се гледа по-сериозно. За спортът в Пловдив, за децата и за затлъстяването, за проблемите на спортното училище и миграцията сред младите хора. И още теми гледайте в онлайн предаването по Трафик ТВ. Голям проблем е спорта при младите. Особено не говоря спорт за хорни стезания, а спорт за високи постижения. Така. Говоря чисто спорта за здраве. И в момента има спорт в детските градини. Проблема е там, че то е определени фирми и клубове така, провеждат едни занимания, които естествено те са платени. За голяма част от родителите, дори такси от по 20-30 лева на месец са непосилни. А не мисля, че е необходимо да се ощетяват най-малките децата ни здравословно, с това, че е непосилно на родители да отделят едни пари за спорта в градините. Спорта в градините е нещо, което със сигурност би допринесло много за както за здравословно състояние на децата, така и за бъдещи спортни успехи. Тъй като спорта е нещо, което преди всичко респектира, той възпитава. Той не е... Говорим за спорт, който ще допринесе една дисциплина на тези деца. Дори говорим за чисто така физически упражнения, които са. Това е нещо, което със сигурност ще въздейства много добре на децата. И отделно засягам един друг проблем. По този начин ще осигурим и на хора като мен, завършили Национална спортна академия, завършили факултети по физическо възпитание. Ще им осигурим нови работни места. Такива бяха новините на Трафик ТВ за изминалия ден. Подробности четете в новинарския сайт Трафик Нюз БГ. От мен довиждане, хубав уикенд и до понеделник!